Здравейте, приятели! Правя още едно бързо видео. Преди да се постави лайсната, ето как съм почистил плочките. Но съм напълнил с материал. Виждате ли? Така. След което поставям лайсната така. Ето тук. Тя залепва за вече съществуващия материал. Ще ти помогна с тикто съответно, като поставя плочката. Но преди това, какво друго правя? Не лепя с контактно лепило. Това все пак е фаянсова плочка, само да кажа. Ами правя следното нещо. Ето така. Виждате ли? Замазвам. По този начин паната. Лайсната е здрава. Последствие като стегне, тук съответно пак оставяме милиметрова фуга. Или малко по-малко. Но като стегне, държи борда, пази плочките от нараняване на самия ъгъл и така. Лайсните са прилични, хубави, геобразни. И не мисля, че са грозни, защото отговарят на батерията, като ще бъде хром. Бъдете живи и здрави!